Създадохме този аквариум за наш клиент. 150 см дължина и 75 височина. Истински гигант. Проектиран така, че да се впише перфектно в интериора на дома. Хардскейпът е комбинация от естествени камъни и корени, подредени така, че да създадат дълбочина и баланс. Тук започваме да пълним аквариума с вода. И вижте нещо специално. В единия ъгъл има стъклена колона, през която минава тръбата за пълнене, а в самото дъно има друга за източване. Така при поддръжка няма нужда да се разпъват маркучи и стаята. Всичко е интегрирано в системата. Цялата инсталация е проектирана и изградена от нас за максимално удобство и чиста визия. А ето как изглежда вече готовият аквариум в дневната на клиента ни. Стилен, спокоен и напълно хармоничен с пространството. В следващото видео ще ви покажа аквариума вече засаден с растения в пълния му блясък. Последвайте ни, за да не го пропуснете.